Виждате ли го то маймунят зад мен? То излезна най-големия буклук от целия парламент. Даже по-долен и от Борисов и от Певски. Той човек каза нашите медицински сестри, ако не искат да работят заплатите, които им се дават, които са малки, ще вика хора от Индия и от третите държави, ще им дава по 500 лева, за да работят. Пак ви казвам, отидете в Италия. Отидете, платете си. Работете 5 години в някое село в Сицилия и се върнете щастливи тук. Ако вие не работите тук, ние ще бъдем принудени да вкараме специалисти от други държави, които ще работят за 500 гора щастливи. Дето им казвате млади лекари, те не са млади лекари, няма млади стари лекари. Една част от тях са студенти, доколкото разбрах момичето, което по телевизията и се изказва, а част от тях са специализанти. Това не са млади лекари. Няма млади, стари и средни лекари. Вие наясно ли се учихте в чужбина, например, към в Италия, какво ще ви се случи като специализанти? Там, за да бъдете специализант по нещо, е в прозорец на има образователен ценз, съобразно какво сте постигнали като студенти. Ако успехът ви е максимално висок, имате достъп до конкретни специализации, които са след време скъпо платени. Ако вие не можете да кандидатствате. В България всеки един от тук, студент по медицина, може да бъде специализант за каквото си иска. Независимо дали има необходимия капацитет и образование за това. Вие искате да завършите, да специализирате каквото си искате, независимо дали имате необходимите познания, които сте натрупали, защото сте на различни, завършвате с различни оценки, колеги. И не всеки един да става добър специалист, след това, защото тук може да специализира каквото си иска. Че вие като студенти следващия път, че поискате държавата да ви плаща заплати, да се учите. Аз ще му предложа нещо. Така и така, той има такъв народ, има такива бокуци в парламента, като тях. Да им даваме на тях по 500 лева, ако не ще си повикаме депутати от Индия и от третите държави, те ще управляват много по-добре България, отколкото той и всички останали депутати в България. Защото има такива бокуци, тази партия, къде я гледате зад мене, от тях нищо не става. Преди години те бяха дали дума, че никога няма да направят правителство с ГЕРБ. 2 години по-късно, направиха партия с ГЕРБ. Тия хора са национални предатели. Уж бяха свалили правителството на Кирил Петков заради Македония. Това беше праг в очите. Явно не са им дали достатъчно пари наистина. Но Тошко Йорданов не само, че е расист за ромите, а е и расист за българите. Как така ще искаш да изгониш собственият ти народ, защото той каза, ако не искаме да работиме ние, като медицински сестри и доктори в България, той ще наеме други от третите държави. Това значи всички лекари в България и медицински сестри да тръгнат да работят в чужбина. И така България още по-бързо да изгуби своята идентичност. Той човек е същия, както и Слави Трифонов, са същите като Борисов. Те гледат само за техните джобове и никой не иска да спаси България от мизерия. Преди 3 години те станаха първа политическа сила, точно с своя лозунг, че ще изчегъртат ГЕРБ от държавата. А какво направиха? Те станаха с ГЕРБ едно да управляват държавата. Уж срещу това, срещу което ще се да се борят, те се превърнаха в това, в което уж щеше да го преборят. Тези хора, приятели, особено е този човек. Този човек не става за нищо. Това е човек, който работата му е да печели симпатиите на зрителите, за да гледат дадено шоу и предаване. Той преди няколко дни спечели всички българи да го мразят, както него, така и неговата партия и неговия лидер, заради неговото безумно изказване, че ще ни донесе хора от Индия и от Пакистан да работят като лекари в България. Но той не знае, че тези хора дори да дойдат, те само ще искат да вземат български лични карти, за да станат европейски граждани и веднага ще имигрират за Европа. То човек е прос на гадулка. И знаете ли, аз силно вярвам, че този човек закова последните пирони в политическата партия. Има такъв буклук, т.е. има
такъв народ. За пръв път този човек закова пирон, който ще погребе партията на Слави Трифонов. Има все още малумни хора, които се радват на това, което той е казал. Можете ли да си представите, що за малумщина? Дори да го мислиш, това не трябва да го казваш. Как човек като теб, който иска да му се гласува доверие, отново да бъде първа политическа сила, ще кажеш ти, че ще направиш така България да се обезлюди по-бързо, отколкото се обезлюдява. Тоест да няма българи на територията на България. Хора с българско мислене. Хора с български традиции. Като ще докараш индейци, пакистанци, ще трябва да построиш буддийски храмове, повече джамии и още куп други неща. И по този начин ти ще унищожиш България и нейната религия. Защото държавата е такава, какъвто е нейният народ и нейната религия. Все още в България 70% сме християни. Но ти с твоята тъпа, малумна кратуна не си даваш сметка какво искаш да направиш. Но най-лошото е, че и господин Слави, и той не си дава сметка, що за палячо е сложил начело на неговата партия. Ти си един клоун и нищо повече. И се надявам предсрочните избори да дойдат много по-бързо, за да може тази малумна партия, има такъв буклук, има такъв народ, никога повече да не влезне в парламента. Защото това трябва да се случи с този политически малумен проект, който от него нищо не става. От има такъв народ България нищо добро не видя. Така че, приятели, такива хора трябва никога да нямат допир до българската политика. Защото само един малумник като него, дори да си го мисли това, не трябва да си го помисли да го каже на българските избиратели. Кой ще ни лекува по болниците? Индийци, пакистанци, които няма да знаят две думи на български език? Или какво? Аз ще отида да ми бият една аксина за шарка, те ще ми бият някоя аксина за спин и ще умра по-бързо ли какво? Такива малумници като това зад мене, никога повече не трябва да им се гласува никакво доверие. Този човек не само, че е расист на ромите, а се оказа и расист на българите. Това е човек, който си смени неговата фамилия, защото неговите корени не са български. Ако не се лъжа, беше арменец и си смени фамилията, за да може да го мислят за българи. Това е предател в червата и в душата. И такъв човек никога не трябва да дойде на власт.